Сержант Савов, добър ден. Добър ден. Загасете колата, водач. Защо карате вие без кола? Ами, И карате и с превишена скорост. как? Не, как ме засякахте? Ами с Лазар. Къв лазер? Аз с никакъв лазер не виждам. Лазаре, яло тук. Запейте, господин сержант. Я кажи, той е водач как се движеше? А как трябваше да се движи? Разбрахте ли? Ама,